Понеже много хора последните месеци ни питат за нашата детелина в двора, струва ли си, не си ли струва да я засадат в своите дворове. Затова реших да направя един малко по-обстоен видеоматериал, в който да разкажа какви са нашите впечатления и добрите и лошите страни на детелината. В нашия двор детелината ние я имаме от 5 години. На практика, още когато го изграждахме, това беше едно от най-първите неща, които направихме. Препоръчания методи от Макс Гардън и реално и той ни я положи и нито за миг не съжалявам, че я сложихме. Какво мога да кажа за детелината като положителни страни от това, което съм видяла? Тя си има своите хубави, своите лоши страни, разбира се. Ние защо я избрахме? Избрахме я, защото нашата къща, както знаете, тя се намира на терен, който никога преди това не е бил обитаван, т.е. е бил чиста ливада и на практика в тази ливада все още съществуват изключително много различни посеви, плевели, въобще всичко това, което е било тук в ливадата, все още, колкото и да сме го покривали с хумусен пласт и да сме го опитвали да го изринем, то си стои. Детелината е растение, което на практика ограничава появата на плевелите. Това също ни беше един от основните мотиви да изберем детелината. На практика детелината е доста агресивно растение, което не позволява на голяма част от плевелите, без значение дали са широколистни или пшенични, да излизат и по този начин си спестяваме част от последващата работа по поддръжката на градината. Детелината е хубава и за това, че тя изисква минимална поддръжка по отношение на наторяването. Нещо, което не може да се каже за райграса, който си иска своето доста по-сериозно внимание да му отделяте с различни видове торове. Като пример ще дам в момента нашата ливада, която ние не сме я косили 2 седмици, просто ни нямаше. И можете да видите каква е разликата. Там, където има детелина, тревата е зелена, хубава, докато в места, където все още няма детелина, просто има такива локации, в които не сме засаждали, за съжаление тревата е пожълтяла вече в резултат на слънцето. Тук идва и другата причина, поради която бих препоръчала да помислите дали да не сложите детелина във вашата градина. Цената, която ще плащате за поддръжката ѝ. На практика детелината е доста по-евтино решение в сравнение с тревните смески и с тревния чим. По тревни смески много често използваме думата райграса за тях. Това, което мога да направя като паралел между нашия двор и двора на съседите, които живеят до нас, тъй като ние имаме детелина, те имат райграс или тревни чимове, кубатурата, вода, която използваме за поливане, при нас е 2 пъти по-малко в сравнение с тях. Тоест, ако живеете в района, в който водата е скъпо удоволствие или водата я няма, със сигурност бих ви препоръчала да помислите за това да сложите детелина. Детелината е много по-устойчива на слънцето. И наистина сега това нещо се вижда в най-горещите дни. Хайде, днешния ден може би не е най-горещият, юли месец сме, но като цяло може да се види, че райграса започва вече да придобива един по-жълт цвят. Докато детелината си стои много свежа, много красива, абсолютно зелена, особено сега след като я изкосат момчетата, ще видите, ще се получи един доста добър и доста приличен килим, при това с доста по-минимално поливане в сравнение с дворовете на съседите. По отношение на косенето, това, което мога да кажа, детелината определено не израства бързо. Това също е едно от друго предимство, че ще имате доста по-малко работа с косенето на детелината. Не, че не расте, не, че въобще не трябва да я косите. Разбира се, че трябва да я косите. Но в сравнение с райграса, наблюденията са ми, че тя расте 2 или 3 пъти по-бавно. Казвам наблюдения, защото имаме и селски къщи с дворове, където сме насадили тревни смески тип райграс. Наистина, особено когато се полива, той расте изключително бързо. Докато детелината ограничава растежа на райграса, при нас е микс от детелина и от трескот, така че се получава един килим, който е с височина около 10 на 15 см и дори
да не го изкусите, да нямате възможност, примерно един месец да го изкусите, той пак ще има така приличен вид. Няма да се е получила една джунгла, която да се чудите какво да я правите и как да я спасявате. Избрахме детелината и защото искаме да сме близо до природата. Детелината на практика, вече споделих, че се поддържа с много по-малко химия и на практика по този начин пазим природата. Самата тя е доста богата на азот, ползваме я за наторяване и за мулчиране на другите ни растения, така че със сигурност, ако искате един по-природосъобразен килим, бих препоръчала наистина детелина. В детелината, ако се загледате, ще видите, че има изключително много живот. В нея има абсолютно всякакви насекоми. Те я обожават, пчелите наистина я обожават. Така че ние им се радваме. Имаме, бидейки в по-горски район, различни видове пчели. Знаете, има и земни пчели, има най-различни. Така че това също е фактор, който беше определящ при нас. И разбира се, фактора цена. Цената е много, много по-изгодна в дългосрочен план да имаш детелина в сравнение с райграс. Това мога категорично да го кажа и по отношение на поддръжката, и по отношение на наторяването, по отношение на водата, всичко въобще каквото се сетите. Сега, кои са негативните страни? Негативните страни са обикновено свързани с... Ще започна с това, което е най-видимото. Ето тук съм си взела едно бяло цветче. Това бяло цветче на практика е цветът на детелината, който е много красив, ние си го харесваме, но той има своите негативи. Ако сте с малки деца, всичките тези цветчета привличат много пчели. И малките деца, ако ходят боси по тревата, пчелите могат да ги ожилят. Или включително и вас могат да ви ожилят. Така че ако сте алергични към пчели или ви е страх, това е единият от недостатъците, че този тревен килим привлича изключително много пчели, оси, въобще всякакви насекоми. Другото нещо, което трябва да имате предвид за детелината, че тя е много инвазивна. Тя е наистина агресивен вид. Това е растение, което дори да го положите в една част на двора ви, то ще намери начин с течение на времето да се прехвърли и в други части. Така че, особено ако отглеждате различни зеленчукови култури, имайте предвид, че много трудно ще се справите с нея и трябва наистина да помислите как да я ограничите от тези площи. Разбира се, това си има и хубавата страна, че пък ако под някаква форма нарушите някаква част на поляната, детелината много бързо ще се възвърне. Друго нещо, което много от хората, които искат тревен килим, не харесват, това е нейният рустикален вид. Да, детелината не стои така хубаво, както би стоял един тревен чим, положен, както казвам, както е на голф игрищата. Определено тя стои по-рустикално, по-натурално. Това е вид, който не се харесва на всеки и аз напълно го разбирам. Така че ако искате вид на перфектна поляна, изглед, който стои като от 5-звезден хотел, в никой случай не избирайте детелина, просто защото тя не е пригодена за това нещо и тя няма да ви даде този вид. И има една друга особеност, която ние я забелязваме вече няколко години в нашия двор. Тази особеност, това нещо се случва в края на зимата, началото на пролета, при нас обикновено около март месец. Детелината пожълтява. Много е странно, но явно това е някакъв естествен нейн ритъм на живот. Тя пожълтява частично, не изцяло, не като да изгори, но все пак придобива един леко жълтеникав цвят, който цвят обаче от само себе си много бързо се възвръща в рамките на около 2-3 седмици е този период. Така че това е също един недостатък, който го виждам при детелината, но лично ние сме преценили, че нас не ни дразни и бихме могли да го поемем. По отношение на какви видове детелини има, обикновената детелина, знаете, тя израсва и 15 и 20 см може да стигне голяма. В момента има различни хибридни разновидности, които
са видове микродетелина. При нас в нашия двор имаме точно такъв вид микродетелина и на практика тя расте доста по-ниско, с по-малки цветчета, с по-малки листенца и образува един много по-ситен, по-нежен и по-плътен килим. Препоръката ми при всички положения е да изберете микродетелина. Ще ви е много по-лесно да я поддържате. Тя си е разработена специално за тревни площи, така че в никой случай не се изкушавайте да изберете от другата детелина, която да, може да е малко по-евтина, но пък ще ви създаде неудобства с косенето в бъдеще. Така че, ако искате да си сложите микродетелина, категорично бих ви го препоръчала, в случай, че не ви притеснява нейния по-натурален вид, в случай, че не ви притеснява присъствието на много пчелички в нея, ние сме абсолютно окей. Ще ми е полезно да си споделите и вашето мнение. Имате ли наблюдение от детелината? Какви проблеми срещате с нея? Какво бихте искали още да знаете, за да можем да споделим и да разкажем в нашия канал?